Overhead. Requesting area recon. UAV entering the AO. Umbrago. Umbrago. Da. Recon inbound. A, omale, chyk se na spamě nějakou ku UAV ta. A rachujem kam je tě. Nikde nemá kvůli chybí ty tu k mene gore. Tuka. Já máš jutin jedno. Zbijeme ještě do očiny, ročně tavate tu šotu. Je tam jedině, nemá šut. Dara, já jsem jedině mu machnach. Šut ve, šut ve, aj, vědat ma. Asper zareješ na tu machetu. O. Oho. Měša má dvorčat maj. Ako má dvorčat, či je naukovci za mě. Dobre, ech, mamička, to je mrzná. Já jsem dead. Ne, imaš guvak. Pick it up. Get to the safe zone. Hey, mate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Fix it on myself from tebe. Jdi, jdi, brzo. A pak mám hledat ten Mike in there. Mamička tomu mrtnu. Ubychama. Pak mám snipe na her. A jo, už to má snipe. Machaj se ho tam, běgaj. Skryj se nějaké. Tu skáče prazarec na zigzag. Tuka neku digna tam. Je, Mike, mohu to tu pozdíš do mene. Je, vaty krcha, vává. Neku pomohu marineta. Ej, to zvěř, kde mohl by. Puku, ta. Ne, umre. Ej, tam ima nějaký maj. Nep. Gore, gore. Asi jdem do tebe. Ne, ne, od doma je se čo dole si, kde si? Treba se vyrojit kvůli doma. Nima je tam, ne se pokaj, nechoj tam fgv. Čo tepat. Kde mi? Gore. Hehehe. No, 23 метра. Е, там у нея има много мини. А, това, а, Ивчо. Удолу, удолу. Върда да не шминте. А, удолу, удолу. Къде, бе? Мога да намеря мината, човек. Е, там при трупа. Удолу ми идва. Къде да ги слуша, къде, къде, долу ли? Да, вземи кива. Вземете му парите на тоа. Те са много бедни. Бедни са, ама шудове няма аз. Ай! Трябва да съберете някакви кинти да ма купите, иначе някак. Е, от не, това е края на играта, брат. Виж коя зона. Къде купи? Трябва да долу някой, аз няма да ръчкам някой. Я ги, я. Я скача това. Ей, бутна. Аре, ако ма дозри да хардбейте, че... Те ме че първа, Хекс. Хеки да е. Виж как се върти идиотчето. Дигнаха се някъде, бе, педаве сте. Пак идва да ръчка съм тук. Ево, ево. Мани, нима. Ма покрива си има доста хора, постоянно че имам гладари. Не гладари ми, парашути. Вземи го това, а ти ти слушай от това. Защо толкова надолу, бе? По този начин. Па да я знам, къде го слушам. Горе се слага, да мога го изгърбиш. Какви сте, паз, кой ще си е гаре, горе се сложил? Ма че горе не си ли сложил? Не, те е хубаво да е. Върху трупа, ако... Фърли върху трупа, върху трупа. Ако някой тръгва да слиза и директно гърми. Аз горе няма да слиза да минавам, така че... Оправи се. Той отгоре ще го фани страха. Че се изплаши. Газ е мувен ин! Нью сейф зон локейтед! Да, ще ходим тук, ще се кемпиме.
Негър, върви да търсиш такова кинти. Къде да ги намерите кинти? Обикаляй навънка, да мога да ме купите, защото виж шопа къде. Това е последния шоп. Бе, няма шоп с играта свърши. Сей тук да спечелим, бе. Лутни си, бе. На 17 метра. Ма, клекни са, не ми издавай позицията. На 17 метри тропа там като ком. На саут-ист. Добре. 20-24 метра на ист. 24 на ст. Абе... Enemy UAV overhead. Точно тук, нали сме ние, има един за уродището да се вземат тук. Идват майче. Не мърдай де. Дай горе, дай горе, най-добре. Как горе, бе? Има още двама, има още двама отстрани от ясно. Не, чекай, има хора отгоре, отгоре на покрива, мане, ще сгърбат пред на стълбите. Горе, точно, горе, Хикс. Ти ли мина през прозорец? Дай, дай с мене, дай. Ай, дай надолу, че. Аз си дам на хора, че. Тук влизам. Готи там, бе. AT mine primed. Идвай. Дай ми вратата. Кубочи кемпи на тази врата. Аз кемпа на другата. Чекай, не има нас, тук съм чул бомба тук. Чекай малко. Внимавай, пази отвътре. Не искам да му ударя бомбата на мен. Ще от време на време ме лагва. Ако мокнеш единия, давай по другия. Давай, добре, брахта. А, така. Няма как да сме на по-хубо место тук. Сега ще влеза с някой един пиоли. Па да стрелят, бе. Ай, да нозе с нас зоната. Gas is moving in. New safe zone located. Не, дай отива никъде. Кик са го стрелят. Дещам, че го стрелят много къде. Браво. Са двама хикс. Довърши го, се опрезва. А, така, бърже. До тебе! Аз скача до тебе. Ма то умря. Хикс е едно в едно си. Да, едно в едно си. На тебе! Най-добрия. Първата е победа за като цяло. DJ Хикса, малко не скери.